Отличници от Софийски университет остават без стипендии. Младите хора се оплакаха, че дори успех 5,70, 5,80, а за някои специалности и 5,90 не е достатъчен, за да вземат полагащото им се парично възнаграждение. Бройката на отпуснатите стипендии е с близо 800 по-малко в сравнение с предходния семестър. Куриозното случая е, че коригирана и сумата на съобщенията за стипендия от 120 на 90 лева. И то след изтичане на срока за подаване на документи. 2000 души приблизително се подписаха на подписката до ректора и малко по-малко на тази до студентски съвет. Исканията бяха тъй първо да ни бъде предоставена своевременна информация. Втора, през тази академична година да не бъде намален нито размера, нито броя на стипендиите. И трета, да бъдат качвани на сайта договорите, които сключва университета. Заместник ректорът на университета доцент Шишенова отговори, че предстои подписката да бъде разгледана. А рестрикцията е заради ограниченото финансиране от страна на държавата. За 2009 субсидията за университетите се изплаща на 90%. И ние очаквахме, че непрекъснато, знаете, че непрекъснато се говореше, че средствата за образование няма да бъдат спирани, те ще се изплащат и така нататък, но така или иначе ние тези средства не сме ги получили. При условие, че ние сме стигнали тавана на стипендиите, нали, се получава така, че сме изразходвали едно голямо количество от тези средства. За летния семестър на академичната година отново се очакват промени в размера на стипендиите. Студентите от своя страна са твърдо решени да отстояват исканията си. Едно от нещата, които обмисляме, е протест заради по-неангажираната политика на сегашното управление към образованието пред Народно събрание. Според доцент Шишенова би било добре в бъдеще да се дискутира с новия студентски съвет и промяна в начина на отпускане на стипендиите, което досега става по специалности.